приятели, продължаваме поредицата от разговори с събеседници по повод 9 септември. Днес разговарях с трима млади историци от Софийския университет. Поредният ми събеседник е доцент доктор Стефан Дечев, който също е историк. Той е популярен и известен с много от своите мнения, част от които предизвикват бурни обществени дебати. Сега ще поговорим за мита, двата мита, няма да говорим за двата, за един от двата мита, или по-скоро мита за двойното освобождение, ще говорим за второто двете освобождение, а именно така нареченото освобождение през 1944 година. Доцент Дечев, кажете няколко думи, какво се случва в месеците, летните месеци на 1944 година? В летните месеци на 1944 година от една страна напредват както съветската армия, така и англо-американците. Открива се втория фронт. Сравнително вече през пролетта и ранното лято на 1944 година се очертава една предстояща победа на страните от антихитлеристката коалиция, Съветския съюз, Великобритания и Съединените американски щати. И България, която по това време, през пролетта и ранното лято на 1944 година, все още продължава да бъде съюзник на хитлеристка Германия от Тристранния пакт, както регентството, така и управляващите среди правят опити за осъществяване на един външнополитически завой. И през юни 1944 година се спират на Иван Багрянов като един министър-председател, който да може да го осъществи. Предимствата, поради които е избран Иван Багрянов по това време, са от една страна Багрянов не е свързан с отечественофронтовската опозиция и поради тази причина се предполага, че той няма да притеснява самия Хитлер и Германия. От друга страна обаче Иван Багрянов, макар и политик от миналото, който е близък до двореца, не е свързан и с външнополитическия курс след 1 март 1941 година и това се предполага, че би могъл да го направи приемлив както за Съветския съюз, така и за опозиционния отечествен фронт, включително и комунистическата партия. Във времето от юни до края на август правителството на Иван Багрянов се опитва да направи този завой, но през август месец събитията се развиват с една стремителна скорост, която всъщност не му дава тази възможност. Още от началото на лятото трябва да кажем, че българското правителство е подложено на непрекъснат натиск и то е принудено да търси подобен външнополитически завой, но особено след средата на август и особено след 20 август и Яшкишиневската операция, събитията се развиват със стремителна бързина. Съветските войски навлизат в Румъния. На 23 август там е извършен преврат, установено е ново правителство. Румъния също обявява война на Германия и всъщност на 30 август 1944 година съветските войски вече се намират на българската граница. По това време има достатъчно публицистични текстове основно. Аз съм една стъпка по-далеч, даже много повече стъпки по-далеч, значително по-далеч от точната историческа фактология, да го кажем, или подход исторически. Искам и се да коментирате факта доколко е коректно твърдението, че българските комунисти, тогава БРПК, са приветствали и са дори едва ли не ходатайствали за това България да влезе в Тристранния пакт. Сега пакта Рибентроп-Молотов за ненападение от 23 август 1939 година променя кардинално международната ситуация, а оттам променя кардинално и линията на комунистическите партии и международното комунистическо движение като цяло, в това число и на българската комунистическа партия.
тъй като от този момент нататък, след като Хитлер и Сталин стават съюзници на 23 август 1939 година, вече основният виновник за подпалването на войната не е фашизма, не е италианския фашизъм или германския нацизъм, а англо-френския империализъм, както се изразяват тогава, тъй като известно е, че Англия и Франция, след като първоначално поради една мекушава политика са принудени през 38-а, началото на 39-та година да жертват Чехословакия, след това дават твърди гаранции на Полша, които изпълняват два дни след германското нападение и с това всъщност избухва и Втората световна война. Но през цялото това време от 23 август 1939 година до 22 юни 1941 година, когато Хитлер напада Съветския съюз и по-точно 24 юни 1941 година, когато взима решение Българската комунистическа партия за въоръжена борба. През цялото това време всъщност основните пропагандни стрели на комунистическото движение са насочени към англо-френския империализъм. Всъщност, във времето, за което ние говорим, края на август, началото на септември 1944 година, вече управляващите среди в страната, основното, което те се стремят да избегнат, е евентуално то съветско навлизане на българска територия. В края на август, началото на септември, всъщност логиката на войната не изисква съветската армия да навлезе на българска територия и за това има няколко основания. Първо, още правителството на Иван Багрянов на 25 август обявява, че ще разоръжава всички военни части, които влезат на българска територия, като това се прави с идеята, че ако има евентуално германски части, които отстъпват от Румъния, по този начин да се предотврати възможността Съветския съюз да използва това като повод да навлезе на българска територия. Освен това, по това време вече германската армия не се намира на българска територия. Освен това, логиката на самата война наистина изисква съветската армия да влезе в Румъния, тъй като тя може да използва части от Румъния и най-вече ресурсите, с които притежава Румъния от гледна точка на нефта, за бъдещата логична съветска военна кампания срещу Берлин в Централна Европа. В този момент обаче Сталин решава по-скоро, така да се каже, да очертае след военната сфера на влияние и да включи България в съветската сфера и не военно-стратегическите съображения, а именно тези политически съображения с оглед на сферите на влияние след края на войната и установяването на комунистическа власт от съветски тип, карат Червената армия на 5 септември 1944 година да обяви война на България. Иначе, ако се вгледаме внимателно в правителството, което идва на власт на 2 септември 1944 година, това е едно изцяло демократично, антифашистско и антигерманско правителство. И още повече с оглед на мероприятията, които то осъществява, и то с една доста впечатляваща решителност в малкото време, с което разполага между 2 и 7, 8 септември 1944 година, го очертават като едно бъдещо правителство на така един демократичен консенсус, базиран на Търновската конституция. Имам предвид, че в него се намират умерени земеделци, представители на Демократическата партия, утвърдени така политици, консерватори, хуманисти от Старата народна партия. Достатъчно е да споменем имената на Константин Муравиев, на Димитър Гичев, на Вергил Димов, на Никола Мушанов, на Атанас Буров. Хора, за които всичко друго може да се каже, само не и че имат нещо общо с фашизма или с фашистка Италия или с нацистка Германия. Напротив, много от тях всъщност представляват и така активна легална опозиция в годините на Втората световна война. На тази теза, имало ли е в България фашизъм преди 9 септември 1944 или не? Сега, от гледна точка на това дали има фашистки организации, такива има и всъщност те така се и наричат, но от
гледна точка на това, което достиженията по изследванията на тоталитарните теории, фашизмите и нацизмите от 80-те години насам имаше впечатляващи постижения, можем да говорим за авторитарен режим, който авторитарен режим се повлиява от някои елементи на междувоенните идеологии, включително, предполага се, елементи на италиански фашизъм, германски нацизъм, някои елементи на законодателството, но като цяло можем да говорим за авторитарно управление. В случая обаче по-важното е именно, че тези, които се съпротивляват на предишната система, и то именно като авторитарна, именно като в известен смисъл прогерманска или проиталианска, и да не говорим, че и един Никола Мушанов, примерно, като представител на демократичната опозиция в парламента, се противопоставя на депортацията на евреите и включително даже и на депортацията на евреите от новите земи, така че не съществуват каквито и да било основания за обявяването на подобна война. Но обявяването на война на България, на България от Съветския съюз, дори да би могло да бъде избегнато с определени действия на правителството, при всички случаи Съветския съюз би навлязал на територията на България като съюзник поради две причини. Да не допусне евентуално английско или американско навлизане на българска територия, и на второ место да гарантира идване на власт на правителство на Отечествения фронт, доминирано от комунистическата партия, с оглед на бъдещо установяване на комунистическо управление от съветски тип. И в този контекст, за какво говорим, визирайки 9 септември 1944, освобождение или начало на окупация, която наистина донася период на терор и на всички негативи на този обществен строй, който ние познаваме? Практически случващото се на 9 септември 1944 година прави в много голяма степен антифашистката борба и установяването на нова тоталитарна диктатура в перспектива от комунистически, от съветски тип, от сталински тип, две неща, които са практически неотделими. Имам предвид това, че не може да се отрече, че с преврата, извършен предимно от военните, главния удар през нощта на 8 срещу 9 септември 1944 година, от власт е свалено едно правителство, което трудно може да бъде дефинирано по друг начин, освен като демократично, антифашистско и антигерманско, антинацистко. От друга страна, самото вземане на властта става почти безкръвно, но има една втора много важна вълна на масов терор, която се случва в края на септември и непосредственото начало на октомври 1944 година, а случването и точно тогава означава, че тя не може да бъде възприета като спонтанно възмездие или като използване на революционни средства с оглед на завземането на властта на 8 срещу 9 септември или в дните непосредствено след 9 септември. От друга страна, нейната методичност и организираност показва, че става въпрос очевидно за организиран терор от страна на самата комунистическа партия, която контролира двете най-важни министерства в правителството, установено сутринта на 9 септември на Кимон Георгиев, Министерството на вътрешните работи и Министерството на правосъдието. В случая по-важно е Министерството на вътрешните работи, защото говорим, нали, за убийства, които са извършени в края на септември, началото на октомври, без съд и присъда. Сега аз тук, за разлика от други колеги, наблюдатели, любители, хора, които изследват 9 септември, не бих тръгнал да говоря за цифри, за броя на убитите в резултат на този масов терор в края на септември и началото на октомври 1944 година, но това, което може да се каже със сигурност, че той надхвърля
броя на убитите преди тази дата и при всички случаи представлява най-масовия и концентриран терор в новата българска история, който надхвърля включително и последващите така сталински репресии в България през сталинистския период до 1953 година. Значителен, масов и кървав. Да, това е абсолютно категорично. И в този смисъл арт-инсталацията на скулптура, с който говорих преди малко, има напълно своя исторически смисъл. Кървата баня и честит празник честит празник неблагодарници. Като историк, как оценявате тази арт-инсталация? Вижте, това е действително отваря, така да се каже, вратите на нещо, което е малко известно и малко познато и нещо, което трябва да се помни и не бива да се забравя. Всъщност, аз преди да дойда за този наш разговор, четох в Фейсбук едно така състояние на човек, който казва: на 8 септември моя баща е освободен от народа, от Сливенския затвор, и тъй като той е освободен от народа, от Сливенския затвор на 8 септември, затова мен ми има, аз съм жив, аз съм задължен на тази дата. Ето сега да вземем този факт. Сега тук е строго погледнато защо той е освободен на 8 септември от Сливенския затвор. Той е освободен на 8 септември от Сливенския затвор, защото още на 4 септември демократичното правителство на Константин Муравиев обявява, че ще има пълна и безусловна амнистия. Тази амнистия той е приема на 7 септември сутринта, и на 7 септември по обяд тя е съобщена по радио София, известно вече в цялата страна, че на другия ден трябва да бъдат пуснати всички политически затворници. И народа се събира пред вратите на затвора, като всяка администрация, и тя се бави да ги пусне, но строгото следване на хронологията показва, че освобождаването на политическите затворници е не дело на някакви спонтанни народни усилия, а освобождаването на политическите затворници е дело на действия законодателни от страна на последното българско демократично правителство преди 9 септември 1944 година. Същото и с самия 9 септември и следващите дни. Властта по места много рядко се заема от легендарните партизани. Всъщност в повечето случаи дори част от така освободените политически затворници с амнистията на правителството на Муравиев и излизат от затворите и се включват на 9 септември в вземането на властта по места. На 9 септември и в следващите дни. А партизаните не толкова вземат властта, колкото са посрещнати в отделните населени места, повече като ритуали на тяхното посрещане. Много ви благодаря за този разговор. Мисля, че в рамките на 15 минути успяхме да покрием с достатъчно детайли в публицистичен стил датата 9 септември. Благодаря ви още за този разговор. Благодаря ви за поканата.